има много професии, в които натоварването от ежедневната работа е различно и повечето от тях водят и за седнал начин на живот. Такава е професията на влаковия машинист. Неговото внимание е ангажирано по цял ден и натоварването върху очите и концентрацията е изключително силно. Във всяка една професия има някакво еднообразие, според мен. Само се гледа напред, обаче може и настрани да се гледа, за да се получи малко разнообразие. Работата, която върша, предполага психическо натоварване повече, отколкото физиологическо. Обикновено тези хора прекарват целия си ден в машинната кабина и водят доста заседнал начин на живот. Има някои неща, които биха могли да правят, за да разтоварят и да подобрят концентрацията си по време на път. Има специфични техники, които важат не само за влакови машинист, а и за всички шофьори, които застават зад волана и които трябва да бъдат концентрирани дълъг период от време. Определени упражнения, които се правят за трениране на мускулите на очите, за да бъдат те по-издръжливи. Затваряш очите, почваш да го движиш, като идеята е да движиш напред-назад, да променяш по посоката. Щом отвориш очите, веднага се опитваш да фокусираш отново палеца, може и да е страни. Идеята е да не мърдаш главата. Тоест, тук идеята е да работиш само с очите и може да го приближиш. Това. И пак. На всяка гара кондукторът дава готово на мене. Ако е гара, аз давам готово на дежурния ръководител, дежурния ръководител дава готово на машиниста. Ако е спирка, кондукторът дава готово на мене, аз давам направо на машиниста. И влака заминава. Когато управляваш превозно средство, еднотипността и монотонното движение е често срещан проблем, а и липсата на кислород води до сънливост, вялост и често пъти предизвикват пътно-транспортни происшествия. Затова тези хора би трябвало да полагат повече усилия относно тренираността на своята концентрация с различни видове упражнения и често да проветряват превозното средство, в което пътуват. Изсъбяващо е напрежението в самата работа. Основно психическото напрежение и отговорността също. Изстоянието на едно място. Не е необходимо да полагат особени грижи и особена подготовка. Необходимо е само да се огледат около себе си. Винаги могат да намерят нещо иновативно и различно, за да провокират тялото си да заработи по-ефективно. Всяка една стълба или парапет може да бъде дразнител човек да направи своята ежедневна тонизираща гимнастика.